Иконата в киното София Лорен казва, че красотата е начинът, по който се чувстваш отвътре. Лесно е обаче да го каже жена с тяло на богиня. А дали е така и за трите обикновени жени героини в днешният епизод на Направено в рая, ще обсъдим с моите прекрасни гости тук в студиото. Една жена, която може да мери в кубици, а зад имплантите си има голямо сърце, Мариана Маринова, мисис България 2007, и прекрасната психоложка Виктория Дякова. Здравейте, момичета, знам, че се чувствате много удобно в студиото, защото не би е за първи път. Да. Имаме интересни казуси да разгледаме днес и аз предлагам въобще да не се бавим, а да пристъпим към първата героиня, която казва: нямам гърди и ги искам веднага. Това е момиче, което е на 20 години и мечтае за кариера в модния бизнес. Много сериозен комплекс е асиметрията на гърдите. Нека да видим нейния казус.